че е възможна единна кандидатура за президент на, как да кажа, десницата не е много вярно, ако го кажа, защото в тази колаборация с ПП, според мен има и силно леви елементи. ПП са десни, бе. Вярвате ли, че е Тапанарка. Обща президентска? По-десни от тях няма. Да. Мисля, че Мисля, че е възможна. С ГЕРБ? Това поискаха хората. Кои хора, бе? Маса, която ДСБ организира. И лъжец! Тези всичките идеи, които сам се даваха, 60% са десни, не гласуват заради това, бе. ПП, ДБ и евентуално и други, ако се включат партии. Може ли да бъде включен в тази конфигурация за единна кандидатура? Аз ще кажа нещо, което само аз си отговарям за него. Единствено в България. Зависи от кандидата. Как зависи, бе? Комунист кандидат. Има кандидати, които могат да бъдат подкрепени, според мен. Как ще подкрепям комунисти, бе? И от ППДБ. Друг е въпросът дали може да се постигне съгласие за това. Но има по съгласие. И си мисля, че това не трябва да го изключват. Поне коалицията ППДБ трябва да пресмята и това. Какво да пресметаш, бе? Пресметай си там гласуващите 30%. Какво ще направят? Защото риска да се повтори румънския сценарий. Айде, 60% не гласуващи ги нема в сметки. И на ногти да очакват. Че си натръни, позиционира още ГЕРБ по-лево, от-десно. Е много по-голям в България, отколкото беше в Румъния. Позиционира още ГЕРБ по-десно, да. Поразена от хибридната агресия на Руската федерация. То самото ГЕРБ е московска хибридна организация, бе. Най-кратки отговор на въпроса. Имат ли основания, продължаваме промяната, да се чувстват политически репресирани? Много ясно. Да. Да. Мен да. Това е... Левото ГЕРБ с несменяемия диктатор Бойко Борисов и робите вътре в него ще издигат общ президент с десните. Още минус 20% вод. Никой демократичната общност не иска да участва в тази измама. ГЕРБ отдесно. Дръж си го.